Здравейте, приятели! Вълнуваме се да ви представим най-новия модел на Umarex, а именно TPX50 и да си поговорим за разликите от предходния модел със сегашния. На първо впечатление това, което ни направи, е, че вече Umarex са махнали подсевния пълнител и сложили такъв, който се изважда 8 заряден вече, не е 6 в 50 калибър. И можете да си закупувате допълнително колкото бройки искате пълнители. Можете да го пълните с метални, с гумени, с лютиви, общо взето всичко, което можете да поберете в пълнителя, можете да го изстреляте. Разликите, видимите разлики в пистолета от предходния модел са по-изразената боборова опашка за по-добра ергономия и много ясните фиброоптични мерни прибори. Също така вече имаме и опцията за поставянето на бързомер, която до сега беше невъзможно да се постави на стария модел. Системата за активиране остава същата, както предходния модел, до сега така познатата ни, която е надежна. За да го заредиме по същия начин трябва да поставим капсулата с гърлото надолу. Завиваме капачката, подготвяме пистолета за работа и когато решиме, можем по всяко едно време да ударим бутона и да го активираме. Индикатора остава, както на предходния модел и на револвер. Когато е активиран, изпъква, светва в червено, когато е празен, системата не е под налягане, е по този начин изразен. Какво друго можем да кажем за този модел? Можем да кажем, че е нещо ново, мощността му е малко по-висока, 20 джаула е, не е 13 джаула, така че очакваме това да бъде един достоен наследник на HDP-то до момента. Имаме налични бройки, изпращаме веднага. Можете да ги намерите онлайн на sharo.bg. Ако имате въпроси, там има телефон, може да ни се обадите, да попитате. Ще съдействаме както можем за добре. Ако сте стигнали до тук, абонирайте се за канала ни, харесайте видеото, коментирайте, питайте. Ще отговаряме на всеки един въпрос. Оставаме на разположение. sharo.bg и бъдете здрави!